Здравейте на всички приятели на подкаста от покрива към блога ми. Аз съм Георги Бакалов, ваши домакин, и ви приветствам в моя блог и в подкаста ми. Очаквам да прекарам няколко вълнуващи минути и споделя с вас неща, които палят мене. Надявам се да запалят и вас. Останете с мен следващите няколко минути. Така, ясно е, че в България в момента се случват вълнуващи, интересни, объркващи и какво ще да кажем неща. Загадъчни, тревожни, може би всички тези неща зати заедно. И аз поддържам връзка с изключително много хора, които ми пишат и които следят това, което имам да споделя с тях. И аз се радвам, че мога да насърча и да кажа нещо, което да бъде насърчение за някой. Може би причината да мога да насърча хора е, понеже те знаят, че дори в дните, когато беше според мен, мисля, още по-мрачно. Нека не забравяме 90-те години. Колко мрачно беше в България 90-те години. Искам не просто да се по някакъв начин се самозаблуждаваме, че в момента е нещо много велико или че в момента това, което се случва е по някаква причина, няма причина да се случва. Просто искам да ви върна, понеже аз не мога да забравя уния още по-хаотични, още по-мрачни дни 90-те години. Падането на правителството на Филип Димитров, падането на издигането на служебния кабинет на Любен Беров, Жан Виденовото правителство. Това бяха едни от най-мрачните, едни от най-нечовешките години. В смисъл такъв, че просто сякаш се знаеше. Не знам, поне за мене. Аз не можех да повярвам, честно казано, в дните, когато се избираше правителството на Жан Виденов, например, и хората около този човек, хората от бившата комунистическа партия, които днес най-нагло и безцеремонно превъплатили се в новите така наречени социалисти, те си бяха нищо повече от 100% чиста права комунисти, изведнъж се подвизаваха като някакви демократи, като някакви видите ли, като някакви политически дейци, докато те си бяха нищо повече от едни функционери на комунистическата партия. И докато това се случваше, сякаш никой не забелязваше, сякаш всички искаха да вярват, че нещо се е променило, че това реално са избори, че това реално е демокрация. Добре, сега тия илюзии ги нямаме. Сега вече знаем. Български народ знае. Направили сме няколко обиколки, дето се казва, около планината. Минали сме няколко повече обиколки и ето ни на място, което не е много добро, но е по-добро от 90-те години. Защото тогава имаше страшно много наивни хора. Страшно много наивни хора. Именно поради тая наивност е това, което се получи, че чакахме още един освободител, чакахме следващия освободител, чакахме царя, всеки имаше някакви скрити надежди, всеки чакаше следващия освободител и веднъж какво се оказа, че няма такъв освободител. И може би сега, след провала на поредният освободител, на поредния месия, на поредния супергерой, изведнъж идва едно осъзнаване, че супергерой няма да се появи. Няма откъде да се появи, може би това е различно. И това прави настоящия момент по-светъл и по-пълен с надежда, защото в началото на 90-те години, 93-та, 94-та, 95-та, аз за себе си знаех, беше скръбно време, понеже знаех, че ни предстои дълго време на мрак, именно поради тия фалшиви надежди.
Сега, за да не съм голословен и за да не съм черноглед и за да съм обективен, нека да кажа следното. Разбира се, 1997 година с падането на правителството на Жан Виденов и с идването на правителството на СДС и на Иван Костов, беше даден ясен сигнал за промяна на насоката към Западна Европа. Нека стане ясно това нещо. Кому, да се казва, Библията казва, кому почет почита, нали? Нека стане ясно още веднъж, че и такъв сигнал беше даден. Явно от господин Костов, явно от неговата партия, както и да е. Такъв сигнал беше даден, такъв курс беше направен, беше започната една промяна, но тя се оказа крайно недостатъчна. И най-вече се провали в това, че не изкара наяве всичката ченгаджиница, която се е случвала тогава в България, че за времето, докато до господин Костов имаше властта, той и хората, които съставляваха тогава това управление, не направиха това, което трябваше най-важното, а именно да разчистят буклука от българското политическо пространство. В смисъл такъв, наистина да стъпят здраво, да прокарат закони, които са лустрационни и да се изчисти този криминогенен буклук, тия предатели, които манипулирани и дирижирани от Москва, от тайни служби и къде ли не, вече продължават да дирижират политическия театър до ден днешен. Така че това беше най-голямата грешка, може би, на това правителство и сега ние сме останали с тия последствия. Искам да ви насоча вниманието към една статия в моя блог, в която съм заглавил: те разчитат на Стокхолмския синдром. И Стокхолмския синдром е състояние, буквално, което е изследвано от шведски психолог и полицейски консултант. И той описва това състояние, в което той изследва поведението на взети в банка заложници. Отвлечен заложник, пленник или поробен, това е също поведение при, без значение дали ще е заложник, пленник или поробен, бавно съзнава какво точно му се случва, губи ориентация, механично започва да се подчинява. Постепенно започва да разчита на благосклонност от страна на насилниците. Външен освободител все не идва. Тогава осъзнаващите се жертви насочват омразата си към външните, към другите, дори към себеподобните, които в момента не изпитват това, което им се случва на тях. Насилните започват да виждат пред себе си не само силата, на която да се подчиняват, но и да работят и уважават каузата на насилниците. Жертвите започват да харесват положението си и подпомагат на насилниците. Това е извратено, приятели. Това е извратено, но се случва в България. След толкова години комунизъм имаме цяла една прослойка от хора, които са убедени, че по-добре да са с червените, по-добре да са с тая корумпирана, мазна, плужеща сила, червена, дирижирана от Москва, по-добре да са с нея и да оцелеят, отколкото да залагат на някаква кауза пердута. Но погледнете и така нареченото дясно пространство. То просто не съществува. Ние имаме едно дясно пространство, дефинирано от лявата култура, ляво от невежество, от леви медии. Така че дясното пространство не е дясно, понеже то само се е нарекло така, или понеже лявото го е нарекло. Дясното пространство ще бъде тогава истинско дясно, когато то по някакъв начин е сравнимо с това, което ние наричаме политически консерватизъм. България не е люлка на политическия консерватизъм. България не е люлка на философията, на начин на мислене, на икономически механизми, които са антидот на комунизма. Ние не можем да си позволим лукса да измислиме някакво наше си дясно. Няма такова нещо. Или има консерватизъм, или класически либерализъм, или има такова нещо, или го няма. Ние не можем да излезем и все едно да кажем: сега ще има някакъв български бензин, да речеме. Ще измислиме някакъв наш си български бензин, понеже ние българите се обиждаме се от това, че бензина някакси сме нещем да сме част. Ние сме оригинални. Не може да измислиш български си бензин. Колите, автомобилите в 20-21 век работят с бензин. Това е. Или го приемаш и ти работи колата, или не. И по същия начин е с консерватизма или класическия либерализъм, ако щете го наречете. Както искате го наречете. Може да има много имена. Може да бъде философия на свободата. Може да го наречете либертарианство. Във всичките му вариации. Идеята за това, че човек трябва да е в контрол на своята съдба и човек трябва да изгради обществото на някаква държава, тази философия
което е истински антидот на тоталитаризма и на тиранията, която ни изпуска лявото, тя не е била ясно артикулирана, нито превъплатена ясно в конкретни политически фигури и сдружения и организации за последните 20 години. Тя се изгуби. Дебата и разговора бяха определени от лявото, от ченгетата, от техните медии, от всичко друго, но не и от хората, които се наричаха десни и които в какъвто и да е момент, тогава когато бяха опозиция или тогава когато имаха власт, не стъпиха здраво на платформата да просветят този народ, да обяснят на този народ за какво става дума, какъв е ясният избор, какви са изборите, които този народ трябва да направи и тогава да работи с народа или народа, мислещата част от българския народ, не тази, която е се тресе от стокхолмския синдром, но мислещата част на българския народ да стане съюзник и съдружник на тези, които на законодателно ниво или в изпълнителна власт, или съдебна, или която ще да е друга, щяха да приложат каквито мерки трябва за деконструкция на старите схеми и за конструкция на едно ново общество. Това не се случи. Това не се случи. Така нареченото тясно пространство тепърва има да бъде запълнено от хора, които от една страна ще управляват, когато имат власт, но от друга страна няма да забравят по-голямата и важна част, че българският народ трябва да бъде просвещаван непрекъснато, по-много и често. И този процес дори не е започнал. Така че това е моята част, да повлияе. Ако повлияе в момента на един, този блог се гледа от стотици, от хиляди, слушат се предаванията ми, даунлодвате ги, слушате ги, благодаря ви, това е чудесно. Аз не го правя за себе си това нещо. Нямам аспирацията да бъда блогър номер 1, подкастър номер 1 и бла-бла-бла и всякакви такива неща, които да чешат моето его. 5 пари не дам за тази работа. Просто искам да дам своя принос за разклащането, пропукването, провала и пропадането на тиранията, която е тормозила българския народ за векове и десетилетия, конкретно последните 70 години. Така, за какво искам да говоря днес? Днес искам да говоря, да споделя с вас втората част на едно послание, което нарекох спешна праведност. Сега, първата част се записах преди все още да се бяха случили събитията в България. И мисля, че втората част много повече ще е обвързана с спешността на момента. Понеже има спешност. И ако вие се случите в първата част, вие ще чуете основата на моите размишления. Сега в тази втора част искам библейски да ви поставя един въпрос, да ви предизвикам и да се замислим добре, понеже това, което се случва в така наречените християнски среди, за съжаление, трябва да квалифицираме всичко, което кажем. Християнските среди не са просто християнски среди, те са така наречени, понеже все още не са изпълнили със смисъл и съдържание това, което Библията визира като християнство. Както и политическото дясно, както и много други неща. Но, да не ви изпускам вниманието, спешна праведност. Имаме нужда от спешна праведност в България, българския народ. Битие 5 глава се казва следното. И ще ви дам тези стихове, за да може да разберете какво им предвид под спешна праведност. Ето списъкът на Адамовото потомство, се казва в книгата Битие 5 глава 1 стих. Ето списъкът на Адамовото потомство. Битие 5 глава 1 стих. В деня, когато Бог сътвори човека, той го направи по Божие подобие. Създаде ги мъж и жена. Благослови ги, наименува ги човек в деня, когато бяха създадени. Адам живя 130 години, роди син по своя подобие, по своя образ и наименува го Сит. Откато роди Сит, дните на Адам станаха 800 години. Той роди синове и дъщери. Всички дни на Адам, колкото живя, станаха 930 години. И умря. Сит живя 105 години и роди Еноса. Откато роди Еноса, Сит живя 877 години и роди синове и дъщери. Всички дни на Сит станаха 912 години и умря.
Енос живя 90 години и роди Кенана. Откато роди Кенана, Енос живя 815 години и роди синове и дъщери. И всички дни на Еноса станаха 905 години и умря. Кенан живя 70 години и роди Малалеила. А откакто роди Малалеила, да, правилно го казах, Кенан живя 840 години и роди синове и дъщери. 14 стих. Всички дни на Кенана станаха 910 години и умря. Малил живя 65 години и роди Яреда. Откъдето роди Яреда, Малил живя 830 години и роди синове и дъщери. Всички дни на Малила станаха 895 години и умря. Яред живя 162 години и роди Еноха. Откато роди Енох, Яред живя 800 години и роди синове и дъщери. Всички дни на Яреда станаха 962 години и умря. Енох живя 65 години и роди Матусала. Откато роди Матусала, Енох ходи по Бога 300 години и роди синове и дъщери. И всички дни на Еноха станаха 365 години. И Енох ходи по Бога и не се намираше вече, защото Бог го взе. Матусал живя 187 години и роди Ламеха. Откато роди Ламеха, Матусал живя 782 години и роди синове и дъщери. Всички дни на Матусал живяха 969 години и умря. Ламех живя 182 години и роди син и наименува го Ной, като думаше: този ще ни утеши в умората ни, от работата ни и от труда на ръцете ни, който ни иде от земята, която Господ прокле. И откато роди Ноя, Ламех живя 525 години и роди синове и дъщери. И всички дни на Ламех станаха 777 години и умря. А Ной беше на 500 години. И Ной роди Сим, Хам и Ефед. Сега, за всички нас, които вярваме Библията буквално и вярваме, че Библията е Божието Слово, вдъхновена, дадена на Моисей, конкретно книгата Битие, продиктувана на Моисей лично от Бог, ние взимаме сериозно този библейски разказ. Да не говорим за това, че има определени някои научни открития, които потвърждават много от нещата, които са казани. Например, едно от нещата, които несъмнено са потвърдени от много различни учени, това е наличието на мегапотоп в период приблизително на този, за който говори Библията. Така че аз лично вярвам в буквалното значение на тези стихове. Не се опитвам обаче, и целта на това, което говоря, не е тук да се опитвам да ви убеждавам в научната стойност на тези думи и на това слово. Аз искам да говоря с вас за нещо различно. И то е много просто. Тези хора, създадени в Божият образ и подобие, създадени мъж и жена, благословени, наименувани. И вижте, интересното е, че в тази 5 глава не се говори за греха, говори се за Бог. Бог сътвори човека, направи го по Божие подобие, създаде ги мъж и жена, благослови ги, наименува ги човек в деня, когато бяха създадени, и от тук нататък се говори за всички останали. Тоест, в първите 4 глави е разгледан в детайл творението и драмата около падението и така нататък. Тук се говори обаче за нещо друго. Тук се говори за живота на тези хора. Една съвсем друга гледна точка. И вижте какво се случва. Няколко неща. В края на 5 глава, Ламех, който живя 182 години и ражда Ной, вижте какво се говори. Този Ной ще ни утеши в умората ни, от работата ни и от труда на ръцете ни, който ни иде от земята, която Господ прокле. Значи хората живееха по 900, по 800, по 700 години. Те не можеха даже да умрат. Те бяха толкова благословени, бяха толкова близо до Адам и до величието на Адам като творение. Аз мога да си представя, че Адам беше различен вид творение. Той беше човек, но беше славно същество.
И хората, които се родиха след него, колкото по-близо бяха да Адам, ние виждаме един спад с всяко следващо поколение, ние виждаме леко намаляване, докато в край на кращата не стигаме до потопа и виждаме тогава как Бог за пръв път определя лимит. Нали, той говори за 120 години. Защо? Понеже хората имаха страшно много време, живееха страшно дълго време, поради силата на творението, поради славата на Бог в творението, живееха за стотици години, и в един момент се оказа, че не бяха добри настойници на този живот, не бяха добри настойници на времето. Едно от нещата, което човечеството загуби по време на падението, беше господството над времето. Остави, че изгубихме господство, да речем, над силата си и над способността си и в момента науката ни казва, че използваме само 6%, мисля, че от мозъка си, и толкова много неща са объркани и не както трябва и не са това, което Бог е имал предвид. Но освен всичко това, имаме ситуация, в която тук е... Даниела, мисля, че имам някой, който е... не. Извинявайте, грешка. Мисля, че имаше някой, който ми подсказа, че в момента гледа, т.е. че слуша, но аз съм се объркал. Няма такова нещо. Както и да е. Така излиза, че освен всичко друго, човек загуби и властта над времето. Способността да се справи с времето. Времето вече не работеше за човека по същия начин. И се оказа, че тези дълги животи, които живееха хората, те изпълняваха Божията заповед да се плодят и размножават. Но нещо ми казва, че не бяха много щастливи. Понеже Ламех казва, бащата на Ной, си казва за Ной: този ще ни утеши в умората ни, от работата ни и от труда на ръцете ни, който ни иде от земята, която Господ проклее. Аз ще бъда съвсем честен с вас. Аз не ще да живея 800 години. Нито 900, нито 700, нито дори 200. Нямам желание за това. Първо, понеже не съм сигурен, колкото повече време живее и си се разваля физическото ми тяло, доколко това ще бъде забавно, доколко ще бъде приятно преживяване. Второ, така се получава, че възрастните хора трябва да полагат неимоверни усилия да са полезни и да свършат нещо полезно. И дори когато направят най-доброто от себе си, сякаш никой не го оценява около тях. Аз не знам какви ще бъдат. Моите деца са богоугодни, дъщерите ми обичат Бога, но не знам какво да речем, какви ще бъдат внуците ми. Ако имам внуци, ако имаме внуци, не съм сигурен. Може да са добри, може и да не са. Не знам. И представи си, че си в едно положение, в което ти живееш някакви идеали, живееш някакви цели, и се окаже така, че в един момент си не можеш да дадеш нищо от себе си, не можеш да допринасяш. За какво да живееш? Да живееш за някаква собствена кауза, заради себе си? Това е толкова отекчително. И така, това, което имам да ви кажа, е, че имаме нужда от спешна праведност, понеже ние нямаме 800 години, нямаме 900 години. Не можем да живеем 100 години и да сгафиме за 100 години, да правим гафове за 100 години, да живеем като негодяи за 100 години и после си кажем: аджаба, има още 200 години, ще поживея, сега ще бъда почтен човек, сега ще бъда Божий човек. Нали? Няма такъв филм. Не работи така вече. Имаме нужда спешно от хора, които да се събудят за това, че живота ни е кратък на тая земя. България са пропилени вече близо 25 години. Това е четвърт век. Близо четвърт век от падането. Не знам дали може вече да говорим за падането или отстъпление или трансформирането на комунизма. Не съм сигурен. България все още не е свободно общество, така че не можем да кажем, че сме свободна нация. На хартия да,
За външни наблюдатели, да. Но всичко това ние си знаем отвътре как изглежда и на какво прилича. Ако България беше наистина свободна страна, ако България беше толкова демократична, ако България беше толкова свободна, ако имаше достоинство, ако имаше свободни пазари, ако нямаше монопол на държавата на всичко, що диша, в момента нямаше да има колко хора по улиците. И след близо четвърт век, какво излиза? Излиза това, че няма праведни хора, няма праведни личности и групи от хора. Нека да говорим за личности. Праведни личности, които да са успели за този четвърт век да са имали непременно възможност и тези, които са имали възможност да приложат праведност, да извършат праведност на земята, да направят правилното нещо, за да се промени нещо в България. Имаме нужда спешно, не можем да чакаме още 100 години. Не можем да толерираме за следващите 100 години една група негодяи, комунисти и техните синове и дъщери и внуци, които да продължават да изтърбушват България, да грабят и да лъжат и да мажат. Вижте, комунизма банкротира, той разрушава, той граби, той не създава нищо. Те не разбират, че за да се създава нещо трябва да има свобода. Те не го разбират това нещо. Те са потребители, това са вируси, които са демонизирани и които само знаят как да консумират. Ние нямаме време да го чакаме, да чакаме 100. Ние не можем да правим грешки за следващите 200 години и да кажем, следващите 200 ще живеем праведни. Не. Вижте нещо интересно. Енох ходи по Бога, се казва, и роди синове и дъщери. И какво стана? Ходи по Бога и не се намираше вече, защото Бог го взе. Много интересно, че за всички други се казва, че просто живееха, имаха синове и дъщери и умряха. Но Енох ходи по Бога. Той ходи по Бога. Значи, възможно ли е Енох да беше един от малцината, които не просто живяха дълго, не просто избраха да живеят, не просто живееха дълго в силата на физическото творение, но той реално търсеше Бога. И какво направи Бог? Той си го взе. Бог си го взе. Това не е ли странно? Някакси не се връзва с идеята за това, че Бог, който искаше неговата слава да е утвърдена на земята, или как може да искаше, може би защото тези, които живееха дълго, не само живееха дълго, но те отказаха да се променят. Виждате ли, има нещо такова, че не е въпросът само в това колко време ще си наоколо. Въпросът е дали ще имаш гъвкаво сърце, дали ще имаш дух и ум, който ще бъде готов да се научи. И един голям проблем в България в момента е, че всеки знае много. Всеки е голям специалист. Всеки е голям експерт. И просто тази гордост, това се нарича гордост реално, тази гордост обезсмисля. Целият ти живот се превръща в раждане, се ражда, синове и дъщери и умря. Защо? Понеже хората, които не само се раждат, имат синове и дъщери, но които ходят с Бога, това са хора, които се учат, хора, които са смирени, хора, които задават въпроси, хора, които са решили, че не знаят всичко, хора, които са готови да работят с други хора, хора, които са готови да се държат църката за някой друг, хора, които са готови да направят нещо различно, контрастно на това, което се случва около тях. Виждате ли? Енох беше сам. Буквално сам. И Бог го взе. И не се намираше вече. Ако питаме някой днес, ще каже, чакай, Бог трябваше не да взима Енох, а трябваше да използва Енох, видиш ли, за да промени новото поколение. Ами аз решавам да не съм по-умен от Бога. Някой път Бог прави, и по-скоро винаги, Бог като суверен прави точно това, което Той иска да прави, а не това, което ние си мислим, че Той трябва да направи. За мен е интересно, че Енох, като човек, който беше гладен и жаден по Бога, който ходи по Бога или с Бога, се казва в други преводи, изведнъж Бог си го взе. Нали? Това показва,
че Бог не беше добре дошъл на земята по това време. Това показва, че те знаеха за Него, но сърцата им бяха корави. Това показва, че тези хора бяха проклети наистина. Те се бяха уморени, проклети, живееха колкото живееха, имаха деца колкото имаха деца, но те стенеха под бремето на оцеляването, чопленето на земята. И единият човек, който ходеше по Бога, Бог си го взе. До толкова Бог не беше добре дошъл. До толкова Бог възлюби Енох, че не искаше неговия служител да се мъчи в свят, който беше враждебен спрямо Бога. И аз задавам следния въпрос. България желая ли Бога? Защо Бог да прави нещо в България? Това е въпрос, който искам да ги провокирам. Защо Бог да прави нещо в България? Къде са праведните хора? Понеже ако са твърде малко, Бог просто ще си ги вземе. Виждате ли? Затова има нужда от спешна праведност, и то спешна праведност във възможно най-много хора в България, възможно най-много хора да осъзнаят колко е сериозно положението, възможно най-много хора да застанат пред престола на Бога, сериозно, да спрат да играят на игри, да спрат да играят техните малки циркови игри. За съжаление, днес имаме хора, така наречени пастори, които просто играят на игри. Те смятат, че може да си правят просто майтап с Бога. И това трябва да престане. Ситуацията е сериозна. Бог може да се оттегли от България още на по-дълбоко ниво. На всички не се иска да е много хубаво. На всички не се иска приказката да има щастлив край. Но ние не знаеме дали тя ще има щастлив край. Конкретно в поколението на Ной нямаше щастлив край. И аз не казвам, че идва потоп, само искам да кажа, че има ситуации, в които приказката няма щастлив край. Защото е напълно възможно цяло едно поколение в техния инат, в тяхната себеправедност, просто Бог да си вземе, който иска да си вземе оттам. И следващото нещо, което беше Ной, също мълцинство едно, което беше избавено. Айде на кораба, избавени, останалите бяха потънали. Нека си помислим за Аврам също. Аврам спореше с Бога. Ако намериш 50 праведни, няма да направиш това нещо. Ако намериш 30 праведни, няма да направиш това нещо. И накрая, ако намериш 10 праведни, виждаш ли, имаше някаква математика там, някакво количество от хора, и спешно има нужда от максимален брой християни, които се наричат с Неговото име, които познават Бог, които не си играят игри, да застанат заедно пред престола на Бога и да се обърне ръката на Бог за благословение, защото в момента Бог се противи на България. Много от нас не си иска да вярваме, че това, което се случва, реално е със съдби от Бога. Обаче Словото казва, че Бог се противи на горделивите и дава благодат на смирените. Аз не виждам някой да вика към Бог в момента в България. Освен може би тия, които се наричат протестанти, освен може би някои праведни, благочестиви и православни. Но православните току-що се избраха полицаи, ченге за патриарх. Това е шамар в лицето на Бога. Още един. И аз искам да ви кажа, че освен, че Бог е милостив и обича България, от друга страна има и гняв. И пророк Авакум го казва най-ясно. В гнева си помни милост. В момента има съд на България и в същото време има милост на България. И съда над нечестието не има и милост. Въпросът е, кое ще наделее? Спешно имаме нужда. Спешно имаме нужда от промяна. Спешно трябва да видим промяна. Спешно трябва праведни мъже и жени на Бог да спрат да играят на религиозни игри и да започнат да викат към Бог и Неговата милост, за да видим промяна в България. Нямаме 900 години. Нямаме 500 години. Нямаме 600 години. Нямаме и 200 години, нито даже 100. Сега трябва да започне промяна, която идва с приемането на Божията власт. Сега трябва да дойде обръщане и съкрушаване. Говоря го към всички мои връстници, към всички, които дори са по-възрастни от мене, тия, които сте в 50-те години, тия, които сте в 60-те години. Не е твърде късно сега да дойде смиряване в този народ пред Бога. Иначе Бог ще вземе тия, които са Негови, ще си ги премести, ще си ги вземе по някакъв начин
И това, което ще остане, няма въобще да е красиво. Дълги години аз съм се мислил, добре, хората, които се качиха на кораба Mayflower, и ако изучавате там историята, вие ще видите, че протестантите, които бяха гонени в Англия, бяха гонени също така и в Холандия. Те опитаха за доста дълго време да се приспособят към Европа. Те дадаха шанс на Европа отново и отново. И когато това нещо не се получи, най-накрая те се вдигнаха, взеха кораба Mayflower и прекосиха океана, да започнат на ново място, което нямаше да има кой да ги гони. И аз ще ви кажа нещо. Аз съм първият, който ще застане и ще се погрижа максимален брой хора да напуснат България. Ако Бог ще съди тая нация и това, ако това Бог ми го каже, аз ще го направя. Ще помогна максимален брой хора да се махнат, ако Бог ще иска да си вземе праведните и ако неговата милост няма никой да оцени, ако няма да има извикване към него, ако няма да има оценяване. Аз искам да работя с Бога, не против него. България наистина трябва да приеме, че той е Бог и няма друг. България наистина трябва да мине отвъд експертното, отвъд интелектуалното, отвъд говоренето, отвъд културалното християнство. Кой е Бог на България? Някой може ли да каже? Христос ли? Бог Яхве ли е? По какво се личи? По какво се личи? Някой да вика към него, някой да се смирява пред него, някой да търси неговата милост? Спешно имаме нужда от мъже и жени на праведност, които да говорят истината, които призоват народа ни да се смири пред Бога и да извика за освобождение от нечестието и от нечестивите, които стормозят нацията. Не ние сами да го направим, не ние да се опитаме да измислиме нашето си нещо, но да видим ръката на Бога и намесата на Бога. Бог да издигне правилните хора, които да са стожер на нечестието и които да изградят праведност в нацията. Спешно имаме нужда от тая промяна и това е моята молитва. Спешно, максимален брой хора, ти от вас, които ме слушате, ти от вас, които знаете, че това е така, ти от вас, които разбирате, че нямаме още 20 години да пропилеем. Не можем да оставим на децата си тая същата каша. Не може да оставим на децата си някакви непредизвикани, червени, мутри и мутанти и не знам си още какви. Не може да ги оставим. Не може да ги оставим още едно поколение да разорят, да ограбят. Това е времето да се смирим пред Бог. В милостта си, в гнева си изпълни си милостта. Това трябва да е нашата молитва. Смиряване пред Бога, извикване пред Бога. Само Той може да разплете този сложен възъл, който е заплетен от КГБ, който в него е вплетено български криворазбран национализъм, суеверие, чародейство, всякакви неща. Никой не може да го разплете този възъл. Просто е така с хубава реч или с оправяне на нещата в кавички. Няма такова оправяне на нещата. Не съществува. Има смиряване пред Бога, извикване за помощ. Тогава има оправяне на нещата. Той може да ги оправи нещата. Това е моята молитва. Добре, приятели, Бог ви благослови. Дори и 5 души да чуят това нещо, дори и 10 души да чуят това нещо и то да резонира във вашите души и сърца, аз съм доволен и благодарен. Пишете ми, очаквам да чуя, както пишете много от вас по Фейсбук, в лични съобщения или чрез коментари, без значение. Аз нямам много време да модерирам коментари и тям подобни, но най-важното, молете се. Молете се, препратете това предаване на други хора, които смятате, че имат ухо и сърце да чуят такова слово. Нека разпространим това слово, нека да стигнем, нека да разпилееме, нека да разбием на прах измисленото християнство и нека да излезе този призив за покаяние пред Бога до максимален брой хора, тъй че максимален брой хора да вземат Бог на сериозно и да извикат за това освобождение и за тая помощ, от която наистина има нужда. Бог да благослови.